И сега, хора, сега ще ви покажа тая томбла на Infinity Craft. Ето ме имейл, аз съм Ям008. И сега, ето ме имейл. И сега ще ви покажа какво е томблата. Томблата, този, който е на първо място, ще спечели костюми Infinity с неща, които аз съм добавил. Диамантен блок, перла, говежда пържола, 5 златни ябълки и обикновени ябълки, един букшелф. Който е на второ място ще получи кит донатор с меч и ето 2 златни ябълки, говежда пържола и отвар за силе. А който е на трето място ще спечели кит спартан с половин стак дъбова дървесина и още половин стак брезова дървесина. Още пържола, златна ябълка и още 3 обикновени ябълки. И пожелавам ви успех да спечелите!